Разследват трудова злополука, отнела живота на млад русенец. Подробностите след малко в емисията ни. Това са новините на ТВН на 27 юли. Аз съм Ина Виденова. Ето и част от акцентите от днешния ден. Убиха овчар в Шуменско. 16 младежи стават водни спасители всяка година. Не можеш да видиш, че някой е в нужда и просто да го оставиш, защото си на почивка. Откриха църквата Свети Пантелеймон в Бяла. На 14 юли мъж загуби живота си по време на изпълнение на служебните си задължения на пристанище Запад в Русе. Смъртта му буди множество въпроси, на които близките му се опитват да намерят отговори. Днес инспекцията по труда излезе със становище, че на пристанищен терминал Русе-Запад са констатирани нарушения. 38-годишният мъж е работил на трудов договор към държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. В злополучната събота вместо на работа е трябвало да присъства на кръщене на племенницата си. Инцидентът се случва около 8 часа и 30 минути сутринта, а семейството разбира часове по-късно от приятел на младия мъж. Дойдохме на място, първо бащата е дошъл на място, пак никаква, кой знае каква информация от някой, нали, примерно управител тук на фирма или техен ръководител, никой не е излязъл да каже: съжаляваме много, случи се това и това. При отваряне на капак на баржа, на която е трябвало да бъде извършено разтоварване, се е подхлъзнал, паднал е, не е можел да плува. Знам само, че се води багерист. Това малко багерче, което виждате отсреща, бялото, бобкат, това е било негово задължение да го кара. То се пуска вътре в баржата, той съответно върши това, което трябва да върши с него. И това са неговите задължения. Какво е правил на баржата, за да откопчава и да отваря капака на баржата, никой не знае. Естествено, моите преценения са, че ще го изкара това. Това не ще го изкара, че той по собствена воля го е направил. Но аз се съмнявам. Просто притиснати от времето и от работа. И без никакъв контрол от страна на техните тук ръководители, се е стигнал до този инцидент. Отделно съм убеден, че няма никакви предпазни средства, които да са ползвали, жилетки, дори едно въже наоколо да е имало, за да могат да си го подадат, или пояс, нали, все пак работят на река Дунав. Друг фрапиращ, според роднината на удавилия се мъж, факт е, че в Русе няма водолазен екип и такъв е повикан от Горна Оряховица. По информация от гранична полиция, водолазите започват издирване на тялото в 14 часа и 30 минути, а час по-късно кислородът им свършва и търсенето е преустановено. На този етап нарушенията, които сме констатирали и които смятаме, че имат отношение към злополуката, е нарушаване на нарушения, свързани с работното време. Недопустимо е работа 14 дена без почивка. Смятаме, че преумората е оказала влияние в случая. В случая сме констатирали не само за това лице, но и за други лица, които са полагали 14 дена труд без почивка, като говорим за 11-часови смени. От инспекция по труда заявиха, че са съставени актове за това нарушение, а проверката по случая продължава. Междувременно тялото на мъжа изплува на метри от мястото на инцидента 3 дни след злополуката. Нараства интересът и реализацията на млади хора като водни спасители. Това показват резултатите от обучението на спасители от Българския Червен кръст в Русе. Да бъдеш спасител е изключително отговорна професия и трябва да имаш отлични плувни умения, коментира Иво Дамянов, специалист в водно-спасителна служба към БЧК в Русе. Той допълни, че всяка година 16 човека от двата плувни клуба в Русе карат курсове за спасители. Имат и желаещи на приемните изпити, но идеята не е да им вземем парите да изкарат курс, да не могат да покрият финалните изпити. Те са много сериозни, идва комисия от София, се извършва и в рамките на 15-16 човека годишно в Русе приемат професията на воден спасител. Последните години имат сериозна реализация и тук се коригира заплащането, вече е така на съвсем прилично ниво, особено по морето, така че постоянно нараства нуждата от водни спасители и една прекрасна възможност за млади хора. Напред и надолу, готови? Хайде!
Интересът към плуването в Русе е огромен, но няма достатъчно закрити басейни, където да се провеждат обученията. Групите са пълни с млади хора, които искат да се научат да плуват. Тренировките започват от 7-8 годишни, а върховите постижения се достигат между 16-та и 18-та година. Аз много малка плувам и просто обичам водата и искам да предам тази обич, която аз питам към водата, към малките деца и те да продължат да плуват. Понеже плувам и реших, че искам да се занимавам и с спастел, да помагам на хората. Трябва да има спастели, трябва има да хора, които да им помагат на децата, например, които не могат да плуват, защото някои родители просто стават децата и да, и не ги наглеждат, и после кой е виновен всъщност тези, които работят. На първо място винаги е желанието да помагаш, да бъдеш полезен и да, когато си отдаде възможност, да спасиш човешки живот. Изключително привлекателна професия за младите хора през лятото е нещо идеално. Навсякъде има възможности и търсенето е голямо. Един воден спасител, дори когато е на почивка, винаги има една доза отговорност със себе си, защото не можеш да видиш, че някой е в нужда и просто да го оставиш, защото си на почивка. Винаги носиш отговорност и си готов да помагаш. Какво бихте посъветвали нашите зрители във връзка с това, че следва най-ваканционния месец на годината? Да си изкарат една прекрасна почивка и винаги да са внимателни и да се грижат за собствената безопасност. Близо 400 заявления за отпускане на еднократна помощ за първокласник са били получени в Русенско в рамките на изминалия месец. Сумата, която се дава на одобрените семейства, е в размер на 250 лева. Право на еднократна помощ имат семейства, които са записали децата си в първи клас. Задължително условие, за да получат тези средства, е средният месечен доход на член от семейството да не нахвърля или да е равен на 450 лева. Към момента в област Русе са приети 394 заявления за отпускане на еднократна помощ. Издадени са 255 заповеди за отпускане за 264 деца и 135 заявления все още се обработват. Еднократна помощ, без да се взема доходен критерий, могат да получат и деца, които са с трайни увреждания, такива с един жив родител или настанени в приемни семейства или роднини. В двумесечен срок от учебната година ще бъдат извършени проверки относно постъпването на училище и помощта се възстановява от семейството, ако детето е само записано, но не е тръгнало на училище и не посещава училище поне 3 поредни месеца или 6 месеца в рамките на цялата учебна година. Здравословни причини или други с основателен характер ще могат да оправдаят отсъствията на първокласниците от училище. Над 130 000 лева ще бъдат дадени от държавата за завършването на църквата Всех святих в Русе. Това съобщи днес при откриването на нов храм в Бяла премиерът Бойко Борисов. Сумата е поискана от русенския митрополит Наум и е необходима за изографисване на църквата, която беше официално открита през есента на миналата година. По думите на Борисов, средствата ще бъдат осигурени скоро. Финансиране ще има и за други храмове в страната, сред които катедралата в центъра на Варна. Жителите на квартал Гара Бяла дочакаха да имат църква. Чудото, както го наричат, се случи за 2 години, предшествани от десетилетия чакане. Рано тази сутрин камбанен звън възвести началото на първата църковна служба, с която започнаха ритуалите по освещаването на църквата Свети Пантелеймон в Бяла. За да влязат в новия храм дойдоха стотици вярващи. Сред тях беше и кметът Димитър Славов, за когото вдигането на църквата беше лична кауза. За завършването на храма помогнаха десетки хора, както от България, така и от съседна Румъния. Да построиш храм православен, както всички знаете, за първ път от повече от 100 години и то толкова красив, не знам, защото и нашли, много ми харесва, с много любов и желание е правен. Така че за мен това е най-вълнуващия момент до кратката ми кариера като кмет. В двора на храма е отделено специално място, където миряните да могат да запалят свещ. Има и 3 паметни плочи. Честите на всички беленчани и на квартала и на целия район, той е хубав храм, но искам
и се надявам с освещаването на този храм една поредица от тежки събития за този квартал. Знаете, 2006-та голямата катастрофа, всички жертви са от този квартал. Знаете, за едно младо момче, което вместо да посреща бал, аз като него родственик му сложих плоча. Сложих плоча и на моя приятел, съученик, с който вместо да правим на 4 август другарска среща, има паметна плоча за командира на 17-то авиационно звено Пламен Пантелеев, посмъртно майор Пламен Пантелеев. Надявам се поне с тия плочи, които са в двора, там където има специално място и за свещи, и има вече и тяхни паметни плочи, да ги помним. Сред най-големите дарители, помогнали за изграждането на църквата, е кмета на община Градинари в Румъния Тудор Флория. Благодаря на Господ, че имах възможността да направя това дарение. Това е като сън. Много трудно е да намеря думи, с които да изразя чувствата, които изпитвам в момента. Още преди 12 години община Градинари се побратими с Бяла. Мога да кажа, че от тогава има идея да се построи църква. При едно от посещенията на кмета на Бяла Димитър Славов посетихме нашата църква. Той беше много впечатлен от иконостаса. Тогава си обещах да помогнем да има такъв иконостас и тук. А жителите на Бяла, които доскоро палеха свещ в ламаринена барака, трудно намираха думи. Това всичко, което се прави, всичко ново, тогава, когато дойдох, имаше само наченки, едно кръстче беше отбелязано, че ще бъде църква. А сега вече имам щастието, за да я посета, да вляза, да видя и съм много щастлива, че има храм. И най-вече християните трябва да си почитаме религията и да сме заедно, да няма деление. В деня, в който православната църква почита свети Пантелеймон, храмът, който ще носи неговото име, получи своя подарък – частица от мощите на светеца. След огнения ад в Гърция, 11 души остават в критично състояние в болницата, а десетки все още са в неизвестност. Хиляди протестиращи срещу спорна съдебна реформа излязоха по улиците на Варшава и 20 други полски града. Същевременно в Мексико беше обявено извънредно положение заради жегите, а най-голямата минна компания в света обяви продажбата на активите си за добив на шистов газ в САЩ. Следват подробностите, събрани в Хроника. Критично остава състоянието на 11 души, получили тежки наранявания в резултат на опустошителните пожари в Атика. По последни данни, 51 възрастни и 4 деца са хоспитализирани за оказване на необходимото лечение. Броят на загиналите в смъртоносния пожар в района на гръцката столица се увеличи до 85 души. Спасителните екипи продължават издирването на обявените за изчезнали, но все още не са влезли в къщите в засегнатите от пожара райони. Получени са сигнали за десетки хора в неизвестност, включително и 9-годишни близначки. Спасителите увериха, че издирването им няма да бъде преустановено, докато всички сгради и райони, засегнати от пожара, не бъдат проверени. Хиляди поляци излязоха на протест срещу спорната реформа на съдебната система в страната. Президентът Анджей Дуда подписа промени в законодателството, с които на практика позволява на правителството да избере следващия председател на Върховния съд. В столицата Варшава се стигна до сблъсъци между протестиращи и полиция, след като няколко души изрисуваха със спрей стените на резиденцията на държавния глава. Според демонстрантите и опозицията, действията на управляващите подкопават независимостта на съда и основите на демокрацията. Към критиките се присъедини и Брюксел. Освен във Варшава демонстрации, имаше в още 20 града на страната. Високите температури принудиха властите в Мексико да обявят извънредно положение в по-голямата част от страната. Решението на Министерството на вътрешните работи на Мексико беше обявено от националния координатор на гражданската отбрана Луис Фелипе Пуенте. В резултат на решението, властите на 24-те щата, в които е в сила извънредното положение, ще получат правото да използват ресурсите на специалния фонд за оказване помощ на населението. Най-голямата минна компания в света Билинтън обяви продажбата на активите си за добив на шистов газ в Съединените американски щати. Компанията закупи въпросните активи през 2011 година за 20 милиарда долара,
но в последните години секторът регистрира сериозен спад в цените и печалбите. Това подтикна англо-австралийската компания да продаде собствеността си за близо двойно по-ниска цена – 10,5 милиарда долара. Активите, за които става въпрос, се намират в Тексас и Арканзас. Интерес към тях не липсва, но най-вероятно компанията ще действа сама, а не в консорциум. Очаква се средствата от продажбата, която ще бъде финализирана до края на октомври, да бъдат възстановени на акционерите. Има обаче прогнози, че процесът ще продължи до 2019 година. Връщаме се отново у нас. Към момента вероятност от предсрочни парламентарни избори няма. Това заяви днес при посещението си в Бяла министър-председателят Бойко Борисов. Той допълни, че през приключващия днес парламентарен сезон депутатите са свършили доста работа. По думите на Борисов, исканията на хората с увреждания ще бъдат решени с промени в законодателството. Сега, най-малката сметка е 105 милиона за една част. Голямата сметка минава 1 милиард и 200. И тук много ясно трябва да се каже на обществото. А цялата конвенция да се изпълни са към 16 милиарда. Но 12 милиарда ни трябва да подменим и водоснабдяването, и на канализацията. Защото етернитовите тръби не са най-доброто, да го наречем. Колко милиарда ни трябва за армията? Защото, виждате, всеки си е хванал някакво секторче, президентът иска самолети, другия иска влакове, третия иска танкове, четвъртия иска пенсиите. Просто искам, като седнем готови, с готовите тези три законопроекта, да кажем, тази година сме на базата на по-добра събираемост, битката с контрабандата и корупцията, бюджета е добре. Можем да отделиме 5, 50, 100 милиона да покажем, нали, своята съпричастност. До година може да отделиме 200. Ами тя е страстна коалиция. Това са събрани всички войводи на едно место. И то аз, деца вика, не мога да се направя на войвода от тях. Някой път правихме и грешки. Всички парламент. Помните, заради газовата директива, ние бяхме докарали преговорите до край, парламента взе единодушно решение да не преговаряме. Онзи ден взеха единодушно решение, че трябва да преговаряме, защото глобите са над 300 милиона евро. Така че и парламента по някой път си променя на 360 градуса, но това се прави навсякъде. Никой от нас не е завършил университет или институт и няма такъв. Няма такъв света, който да казва моето решение единствено и най-правилно. И понеже държавата ни е обща, ние сме избрани временно да управляваме, когато има по-добро решение, изобщо не е страшно да си го промениш и да направиш правилното, както направи парламента. В управляващите партии има неразбирателства, които в даден момент прерастват в нападки. Това заяви във Велико Търново председателят на ВМРО и военен министър Красимир Каракачанов. По думите му, всички трябва да работят за реализиране на правителствената програма. Военният министър нападна и опозицията от БСП, като заяви, че депутати от левицата са му звънели, за да се убедят, че правителството няма да падне и това да провали почивката им. Вътрешнопартийните конфликти при Обединени патриоти прераснаха в нападка срещу опозицията от БСП. Красимир Каракачанов отново препоръча на социалистите да почиват спокойно през парламентарната ваканция. Неща, кой на кого ще извинява, не е моя работа да ги коментирам. Но тъй като много от колегите от БСП ми звъняха, не дейте, ще хванете, направите нещо, да не развалите ваканцията. Това им пожелах вчера спокойно. Лято, събират тен, здраве. И от, как се казва, в армията, от наесен с песен. Така че е, правителството няма почивка, както знаете, то ще работи. Каракачанов не пропусна да обвини опозицията и за създаденото напрежение около умъртвените животни в Странджа. Те си бяха помислили, че може би ще падне правителството заради тези неразбирателства между моите колеги. Започнаха с една кампания, която не беше въобще почтенна. Даже бих казал антидържавна и антинационална, да обясняват на хората как правителството замисля да избие козите, овцете в Странджа, за да може да накара населението да се изсели и как нощно време ние прекарваме на военните летища
от Германия, от Европа нелегални имигранти тайно и да ги заселваме в Странджа. Каракачанов влезе в диалог през медиите и с друг свой колега, председателят на Воля Веселин Марешки, който наскоро си позволи да поиска оставката му. А че има фиксация, има. Че има една камара лъжи, има. Последната лъжа беше по отношение на употребата на едни прахообразни лекарства. И затова, още като се върна в София, в понеделник, в първия работен ден, ще отида да направя един тест и ще го покажа. Каракачанов беше във Велико Търново, за да връчи пагоните на дипломираните курсанти от Националния военен университет. 44-годишен мъж е задържан за убийството на овчар в новопазарското село Зайчино Ореше. Тялото на мъжът е открито, след като собствениците на животните се притеснили, че не ги е прибрал и тръгнали да го търсят. Убитият е 72-годишен овчар от новопазарското село Зайчино Ореше. Задържаният за престъплението 44-годишен мъж също е пастир и двамата се срещнали в землището на селото. Там възникнал спор за пасища. Причината за свадата между тях е стара разправия. Те са имали лоши взаимоотношения отпреди и на въпросния ден са се срещнали на нивата. Проблема е бил за пасище, за мера. Разменят си реплики. След което по-младия Герчо е нанесъл няколко удара на въпросния камен и той пада на земята и започва жесток побой. Тялото на овчаря е открито от стопаните на животните, които тръгнали да го търсят, след като не се прибрал със стадото. Този заподозрян, за който ви говори господин Расим, има качеството на обвиняемо лице, привлечене като обвиняем за умишлено престъпление, умишлено убийство, причиняване на смърт с по-особено жесток за убития начин. Задържаният мъж е криминално проявен и е осъждан за кражби. Повече от седмица общинското предприятие Чистота почиства северната част на Шумен, в която попадат най-големите квартали в областния град. До сега това вършеше частна фирма. Над 600 казана за смет в Шумен се обслужват от 2 камиона и 15 души персонал на общинското предприятие Чистота. Кофите в града се вдигат ежедневно, а в кварталите Макак и Мътница два пъти седмично, посочи директорът на предприятието Евгений Цънков. Персонал не достига и това е големия проблем на нашето предприятие, защото ние като общинско предприятие разполагаме с бюджет и рамка и в някои позиции и професии даваме в пъти по-ниски възнаграждения от същата позиция, която предлага частния сектор и бизнеса. Трудност за работата на предприятието създават тесните улички, както и неправилно паркиралите автомобили, които затрудняват достъпа на сметосъбиращите камиони. На практика това са си големи камиони за градски условия и на места се налага нашите шофьори да маневрират и да карат назадна по стотици метри, за да стигнат до всеки един съд. Да, естествено, с някой по-малка вариопреса, проблема, този пълния проблем би се решил по-лесно, бихме оперирали. Въпреки че в Шумен има осигурени големи контейнери за строителни отпадъци, често в казаните има изхвърлени точно такива, както и мебели. Ние отпадъка го караме на сепариращата линия, която е в накрая на Тракийския квартал, която има ангажимент да сепарира отпадъка, но битовия. И тези отпадъци създават проблеми на тях. През пролетта община Шумен закупи 3 камиона с вариопреси, а в момента върви процедура за закупуване на нови кофи за отпадъци. Ново куклено представление подготвят актьорите от Шуменския драматично-куклен театър Васил Друмев. Пиесата ще разкаже за това как се гони страх и ще бъде представена на сцена още в началото на новия театрален сезон. Как се гони страх е куклено представление за деца и възрастни, което разработва темата за страха и как може да се справим с него. Основният текст е създаден преди повече от 20 години и е бил адаптиран като анимационен филм. Автор на пиесата е Калин Илиев, а режисьор на спектакъла е Цвети Пеняшки. Основната идея, която искам да внушим, е така с усмивка да покажем на децата и на младите и ако щеш и на възрастните, които ще влизат с децата в салона, че страхът е страшен, ако ти му позволиш да те обземе.
в самата пиеса и после в спектакъла, дано да успеем да достигнем до тази идея, че всеки човек се страхува и в това няма нищо страшно и срамно. Въпросът е на личен избор, това как да се справиш със страха и дали да го превъзмогнеш, вече е това, което ни занимава. Това тук е един оригинален вариант на пиеса, който специално написах за Шуменския театър. Това си е една за малки и големи гротеска в приказен вариант. Това е една антиутопия сама по себе си, каквито са и последните ми романи Пролетта на емигрантите и двата. Много съм доволен, че имам щастието най-вече мъжките персонажи да извадят тази бленда, тая сила и характеристика, която ми се е искало да видя. Очаквам хубав спектакъл и се надявам децата. Аз съм бил на представления по предни варианти на това. Те децата го харесват, разпознават веднага темата за страха. Над куклената пиеса работят още сценографът Марина Махмудиева, автор на музиката е Александър Валериев, а артистите са Елена Атанасова, Ивана Бобойчева и Иван Александър Дойчев. Очаква се премиерата на Как се гони страх да е на 16 септември. Сватбеният сезон за младоженците в Добрич е в разгара си. Предстои неговият пиков момент. През август са заявени 33 сватбени тържества, а през септември 28. 234 брака са сключени в Добрич от началото на годината до юли, като за сравнение през същия период на миналата година те са били 255. 16 са браковете с чужденци от 10 държави, като най-много младоженки има от Русия – 4, а младоженци от Турция – 3. Сред по-необичайните са браковете на добричлийки с тунизиец и иранец. Определя 2018 година като година на дълготрайните бракове. 8 е символ на безкрайността, изключените бракове ще съхранят дълго семейните ценности и традиции. До момента в обредния дом са сключени 234 брака, официалните ритуали са 80. Изнесените извън залите на обредния дом ритуали са 32. Най-често предпочитаните места за изнесени ритуали са край морето, в паркове, сватбени зали и ресторанти. Има дни, в които пътуващият екип извършва няколко изнесени ритуала и то на далечни разстояния един от друг. Такъв ден се очертава заветната дата 18.8.2018, като дата рекордьор за това лято. За нея има заявени общо 12 сватбени ритуала. В края на юни етнографски комплекс Стария Добрич за първи път стана декор на сватбен ритуал. През август предстои още едно такова вълнуващо събитие в емблематичната за Добрич забележителност. Това беше последната ни централна емисия за този сезон. Новините от региона и страната може да следите на нашия сайт TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни приятни почивни дни и весело лято. Останете с програмата на TVN и най-забавните гафове на екипа ни през изминалия сезон.